След като разчетоха документите, изпратени от Обединените арабски емирства, експерти застават на категоричната позиция, че завръщането на Васил Божков у нас е доброволно. Те смятат, че той нито е екстрадиран, нито експулсиран и поясниха, че при екстрадиция със съдебен акт е задължителна съдебната охрана от България. Експертите са на мнение, че връщането на Васил Божков у нас е организирано от властите в Обединените арабски емирства, но доброволно. Не е типично за него той да се върне с полет на гражданската авиация, това число и нискотарифна. Знаете, че той последните години пътува с частен самолет. Но са категорични, че документите към момента сочат, че той не е екстрадиран. Сега това, което се случва, е водевил, защото аз лично се притеснявам дали всичките тези информации, които от вчера текат, не са насочени към това да бъде мотивиран по някакъв начин апелативния съд, когато разглежда мярката за неотклонение, да приеме, че има и опасност от укриване. Писмото, което е изпратено от Националното бюро на Интерпол от Абу Даби до Софийското, в което се говори за екстрадиция, по същество има за мен един информационен характер. Много рядко Обединените арабски емирства екстрадират издирвани от Интерпол лица. Пак казвам, че това място е рай за голяма международна група от издирвани червена бюлетина лица, които живеят абсолютно безпроблемно. Той е се явил в полицията, където е задържан неговият паспорт и е пожелал да бъде да се върне по собствено желание в България. Съответно, властите за това и не са го и ескортирали. Експертите са категорични, че не става въпрос и за експулсиране и по-скоро видяха връзка с закона Магницки заради защитата на адвокат Стоян Баумайер, чиято експертиза са именно такива дела. Не е толкова свързано с Русия, според мен. По-скоро е свързано с неговите информация, която той предоставя на властите Съединените щати по закона Магницки. От правосъдие за всеки също са на позиция, че по-скоро става въпрос за лично решение заради липсващия към момента съдебен акт. Така че прокуратурата трябва задължително да установи това. Пак казвам, без съдебен акт няма как да има екстрадиция. А според експертите, забавяне на комуникацията между Министерството на външните работи и властите в Обединените арабски емирства е причината документите да бъдат получени дни след като Васил Божков вече се беше прибрал в България. За новините на Нова, Мариана Турманова.